В страната е настъпило брожение. Гласоподавателите настояват да избират личностите, на които имат доверие, а не партии с техните безконтролни и безотговорни партийни представители. Избирателен праг, подмяна на вота, колективна безотговорност, корупция, единоначалие. Избирателите справо негодуват и желаят промяна. Има ли алтернатива на сегашната избирателна система? В приказната страна е дошло време за парламентарни избори. В нашия избирателен район има 4 места за депутати. За тези 4 места ще се състезават 3 партии и 2 независими. Общо 10 кандидати. При тази система избирателите могат да подредят по свое желание различните кандидати, като ги класират в бюлетините, независимо от партиите, които може да са ги издигнали. Малко след затварянето на секциите в района е обявено, че от 120 235 имащи право на глас жители има 68 563 валидни вота. Сега вече можем да пресметнем минималния брой гласове, наречен още квота, който би осигурил място на кандидатите в говорилнята. Валидните гласове се разделят на броя на мандатите, увеличен с 1. Към полученото частно, закръглено до цяло число, добавяме още една единица и получаваме стойност, която гарантира мандат на всеки, който е получил подкрепа с този размер. Това се нарича още квота на Друп и е позната от презентацията за ЕПВ при избора на кметове. Вижте линка горе вдясно. Преброяваме и сортираме бюлетините по първи избор, определяме квотата и виждаме, че баба Меца и кума Лиса са получили необходимата подкрепа, за да станат депутати в Тилелейската говорилня. Те обаче имат повече гласове, отколкото е необходимо, за да спечелят мандат. Тъй като целта на избирателната система е пропорционална представителност, най-подкрепените кандидати следва да бъдат и по-добре представени. Ето защо най-напред разпределяме излишните или, казано иначе, неупотребените гласове на печелившите. Проверяваме всички техни бюлетини, кого са класирали на второ място и пренасяме излишните гласове в същата пропорция. Например, 40% от гласувалите за Меца са посочили на второ място гласовете им да отидат за Бухала. Ето защо 40% от излишните гласове ще идат именно за него. Така пренасяме целият допълнителен за Меца вод. Добре, но ето, че част от него отива и за кума Лиса. Тъй като тя вече е извън надпреварата, тези гласове се пренасят там, където е следващият избор, посочен в тях. В случая всички, които на второ място са писали Лиса, са посочили Бухала за трети и той получава и тези гласове. Следва да разпределим излишъка на Лиса. Там партийната лоялност изглежда доста силна. Червените гласове отиват при червени кандидати. Все още има 2 незаети депутатски места в района, а никой друг още не е достигнал квотата. От тук насетне кандидатите с най-малко гласове започват един по един да отпадат от надпреварата. Пъстрият фазан има най-малко подкрепа и е пръв да напусне. Да не забравяме, отпада кандидатът, но не и вотът. Всички гласове за него се явяват неупотребени или излишни. На второ място гласувалите в тях са посочили Бухала и пренасяме вота от фазана към него. Следва язовецът. На второ място гласовете му са разделени между Меца и фазана, но и двамата са вече извън надпреварата. Много от поддръжниците на язовеца не са писали никого на трето място, явно не се интересуват кой от другите може да спечели и тези бюлетини отпадат. Малка част от тях все пак са подкрепили Гарвана. Тази подкрепа обаче не му стига, за да продължи напред и той е следващият да отпадне. В получените от язовеца бюлетини гласувалите не са отбелязали четвърти и, според желанието им, гласовете им отпадат. Останалите, без изненада, са гласували за популярния му пернат съпартиец. С тези гласове ушатия Бухал достига необходимата квота и също става представител на района в парламента. Красивият Елен, звезда от много горски филми, не е събрал достатъчно привърженици. Част от гласувалите за него на второ място подкрепят коалиционния му партньор Зайо. Други мислят, че е по-добре проблемите на района да се виждат от по-високо и са гласували за Бухала. Той обаче вече е извън класацията.
Третия избор в тези бюлетини в края на краищата все пак е за другия вегетарианец. Макар рижевият рис да получи гласове от Лиса, дойде и неговият ред. Гласовете от нея на следваща позиция са за Вълчо, както и половината от поддръжниците на риса. Другата половина от гласувалите за рижевия рис са писали кума Лиса, но тъй като тя вече е избрана за депутат, ги разпределяме към третия им избор, който в унисон с лоялността на другите червени също отива за Вълчо и той заема последното депутатско място в района. И резултатите са съвсем справедливи. Ако сравним разпределението на гласовете по първи избор и окончателното разпределение на мандатите, виждаме, че депутатите в Тилелейската говорилня отразяват много точно желанията на гласоподавателите. Всеки глас е отишъл там, където избирателите са пожелали. Всеки спокойно гласува за когото подкрепя и не се притеснява дали ще загуби вота си, ако фаворитът му не мине някоя бариера. Избирателите гласуват за достойни кандидати от различни партии и ги подреждат по свой избор в бюлетините си. Представителите са избирани лично и поименно и не могат да бъдат подменени с някой друг от дадена партийна листа. Това е важно. Решава един от най-сериозните проблеми на настоящата пропорционална система. Никой не може да стане депутат автоматично. Ако, например, стария вълк се пресели в вечните ловни полета, неговото място се освобождава и се назначават нови, частични избори за запълване само на това място. Нито рижевия рис, нито някой друг може автоматично да стане горски представител само защото е в списъка на същата партия. Частичните избори се извършват по същия начин. В презентацията ни за един преносим вод при изборите на кмет това е добре илюстрирано. И за едно място, и за няколко мандата процесът винаги е един и същ. Избирателите подреждат кандидатите по предпочитание и гласуват. Бюлетините се преброяват и се определя квотата. Който получи повече гласове от квотата, получава мандат. Ако остават незапълнени мандати, излишните гласове се разпределят. Ако все още няма победител, елиминира се последният, а неговите гласове се разпределят на следващото място. Достигналият квотата получава мандат и така повтаряме, докато всички мандати са запълнени. При този процес максимален брой избиратели са представени от кандидати, за които те са гласували и има много преимущества пред старата пропорционална система в приказната страна. Избирателната система един преносим вод е достатъчна да замени и двете отживели и неадекватни стари системи, като в същото време осигури справедлив резултат, отразяващ желанията на избирателите.